Ако те гонят, да те гонят за слова евангельски. Или не си пожелал да нарушишь слово евангельское. И тогава что-то хулят, что-то осквернят твое имя, что тебе се подыграют, что тебе се смеют. Ако казываешь, не прелюбодействуй со жената на ближняя си. А из-за това да те гонят. Или да те гонят, да отговориш така, ама аз не съм блудник, аз няма да блудя, аз оставам верен на Бога. Е, затова да те гонят. Да те гонят за това, че сте живял честно. Праведно. За слова евангелски. Като кажеш, хулата е грях. Ти щом хулиш творение Божие, мишка или човека, или някакво насекомо, което е творение, то ти ще хулиш Бога. Значи дух на хула живее в тебе. Е за това да те гонят. Не да те гонят за църква, а не да те гонят за любимия ти пастор. Или за мисионер да те гонят. Или да те гонят за това, че си взимал пари от Америка, Германия, Англия. Или да те гонят за това, че библейски институти даваха ти материали. За какво да се молиш, в какво да влагаш пари. Телевидение да правиш християнска. Не за това да те гонят, а за чистота и святост на Евангелието. Да те гонят. За това, че в тебе Христос живе. И за това гонение на християни. Защото ти се отказал да бъдеш бизнесмен, да печелиш на гърба на бедните и нищите. Ти отказа се да продаваш, да купуваш неща, от които имат нужда хора и отдават всичките си пари от пенсии. Ти се отказал да бъдеш бизнесмен. Ти се отказал от този свят, от князя на този свят, от съветници на този свят. Ти се отказал да вървиш след убийци, хулители. И ще те гонят. От твоята националност да те разпънат и да те гонят. Не да дойдат чужди да те гонят. Ако те гонят за църква, ти в дълбока заблуда. Ако те гонят за това, че някакъв мисионер давал много пари, ходил, проповядвал, насаждал църкви, и да те гонят за неговото име, ти си в заблуда, друг. За Исуса Христа трябва да гонят. За Исуса Христа. За слово евангелско, което излиза от устните ти, за да не нарушиш Евангелие, а за да се изпълни вътре в сърцето ти. И от тебе се отображава със светлина Божия, милост Божия, любов Божия, мир, радост, сила Божия. Излъчват очите ти, лицето ти, поведението, стъпката ти. Затова да те гонят, да те завъртват, да те похулват, да те оскверняват. Защото твоето направление към Царство Небесно, в небеса, в Нови Иерусалим, там където само любов. Там вече милосердия няма. Милосердие Божие се проявява на планета Земя. Само тук милост Божия се проявява. Там на небесата вече милосердия няма. Да те гонят за това, че си молитвенник. И твоите молитви не се направляваться срещу някакъв цар. Твоите молитви не се направляваться срещу някакъв съветник, срещу някакъв кмет. Твоите молитви не се направляват срещу царете. Твоята молитва ходатайство. Твоята молитва стига до Исуса Христа.
И ангел Господень собира в чашу твою молитва за роднение близко около тебе хора. Те хора, които братья, сестры и майки завет во кръвта Иисуса Христа. Те, които търсят Отечеството там, което на небесата, за това да загонят. За това, че можеш да поделиш хляба си с брата, парите да се поделиш с него, храната, дреха. За това, че си правда казал на епископа, на дъщеря му, на жена му, на лжеучителка, на лжеепископша, на лжедиакониса, на лжепроповедничка, казал си истина, правда. И за това да гонят.